Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е доцент доктор Теодор Дечев, директор индустриални политики в Асоциация на индустриалния капитал, работодателската организация, но и ръководител на Black Sea Caspia. Това е лаборатория по проблемите на Черноморския и Каспийския регион в Висшето училище по сигурност и икономика. Това е Пловдивски университет. Пловдив, без университет. Пловдив, да. Без университет. Това е частно. Добре, окей. Сказвам ги и двете неща, защото може да поговорим както за икономиката на България, така и геополитически тематики. Вие по-скоро гостувате в качеството си на човек от АИКБ в момента при мен, за да говорим за промените в закона за счетоводството. И това ни е първата тема в разговора. Промените в закона за счетоводството направиха така, че за около 4000 фирми отпада задължителното аудитиране. Нещо, което къса, как да кажем, парче от бизнеса на аудиторски и счетоводни компании, които пък хич не са доволни и се изказаха срещу промените в този закон. И това е тема с продължение за нашата телевизия. Те гостуваха при нас и тогава вие се обадихте и казахте да не го наричаме право на отговор, но да коментираме и другата гледна точка. Така ли е? Да, точно така. Обяснявам го всичко за това, за да е ясно какво говорим и защо го говорим. Колкото и частен да изглежда този случай, всъщност той е част от едно голямо общо нещо. Случая с промените в закона на счетоводството, колкото и парадоксално да звучи, потвърждава, че промяната в Конституцията парламента да продължи да работи, независимо от обстоятелствата, нали, че няма правителство, че не може да се състави кабинет и прочее. Те дадаха две неща. Едното беше приключването на проблема с тъй наречената френска безработица, което за, бих казал, гордост на всички беше с консенсус извършено от парламента. Ето има случаи, когато парламента може да бъде единодушен. Френската безработица са тези, дето ходят, работят един ден и после се правят на безработни, но получават помощи за безработни. Не един ден, но 2 седмици, нали, прибират се тук, поработват малко на максимална осигуровка и след това отиват в бюрото по труда. От бюрото по труда отиват при работодателя и казват: аз съм на разположение да работя, само че ако може без договор. Това е истинска сила. Това е френската безработица. Това е френска. Така нарече. Прекратихме я. Прекратихме. Или поне мислим, че е нанесен тежък удар. Що се отнася до историята с праговете за одит, т.е. размера на активите, които трябва да имат на предприятие и размера на оборота, нали, приходите, които трябва да има, това е въпрос, който вече 10 години ние се занимаваме с този проблем. Като казвам, ние имам предвид целокупния бизнес, независимо, че вашите предишни гости твърдяха, че това не било проблем на бизнеса, а било някаква фиксация на АИКБ. Не е фиксация на АИКБ. Друг е въпросът, че някои организирани работодатели предпочитат да не се карат с аудиторите и счетоводителите. Нормално да е така. Значи, ако позволите да преувелича, аз имам смъртна присъда от аудиторите, издадена ми още в предишни времена, когато се припирахме на тази тема. Въпросът е прост. Значи, дори спрямо съседните държави, Сърбия, Гърция, Турция, Румъния, нашите прагове бяха по-ниски в пъти. И да речем, ако в много държави в Европейския съюз праговете отиват, нали, над 10 милиона, нали, у нас бяха... Тия прагове говорим за годишен оборот. Говориме за активи, материални активи. Единият показател, а другия е оборот. У нас бяха 2 милиона, 4 милиона. Сега с една яростна дискусия. Какво значи 2 милиона, 4 милиона? Нека ги обясним тия неща, за да е ясно. Където се вика, който е патил, той знае много добре. Значи всяко предприятие има материални активи. Нали. Когато те са преди, нали, 2 милиона лева, сега 4 милиона, съответно това означава, че по този показател предприятието подлежи на одит.
По същия начин оборот Тоест при активи над вече 4 милиона, преди Така. 2, и при оборот над 8 милиона преди 4, така, нали, просто удвоени бяха праговете. така. Сега, затова основанията са милион. Едното основание че ние сме в... Подлежи на одит, всяка година се прави това нещо. Да, разбира се, фактически годишният финансов отчет трябва да бъде аудитиран. Сега, от една страна, ние сме едно абсолютно изключение, което е в тежък конфликт с самата европейска директива, която посочва праговете за одит. Това в Европейския съюз, в Брюксел имат жаргон, наричат го gold plating. Позлатяване на европейското законодателство. Нали, там, ако е хикс, нали, у нас прага е хикс делено на 6 примерно, нали, т.е. правим го няколко пъти по-тежко, това го наричат gold plating, позлатяване. И така бяхме позлатили одита, че беше станало страшно. Този аргумент, разбира се, може да бъде оспорен. Да се каже, вижте, сега България е по-специфична държава, у нас работодателите всеки е потенциален престъпник и трябва да бъде проверяван. Най-смешно е в тия, които са ЕТА, ЕОД, ЕАД и т.н. Има такива дружества, които са еднолични, които нали, са с по-нисички активи и с по-нисичък оборот. Изведнъж ще подлежат на одит, ама нали, трябва някой да провери дали собственика не е излъгал сам себе си. Нали, разбирате, че едно е да аудитираш публично дружество, където няколко стотин поне акционери трябва да научат дали нещата върват правилно от счетоводна гледна точка. Друго е да проверяваш някой. Сега, аудиторите веднага казаха, ама това е искане на НАП. НАП настоява да са ниски прагове за одит. Зададахме въпроса на НАП, истина ли е. НАП се изсмяха доста неучтиво и казаха, че не само, че не ги интересува аудитиран ли е някой или не, но че те си имат собствена методика за определяне на рисковите счетоводства, които трябва да бъдат проверявани детайлно и тях одита въобще не ги интересува. Тоест, те си знаят занаята и не се нуждаят от чакайте малко сега, консултации. понеже в такива ситуации винаги е важно за колко пари говорим. На колко възлиза този пазар? Колко пари ще загубят компании за аудитиране от това, че 4000 фирми ще изпаднат от задължителния одит? Различно е, но едно 4-5 хиляди лева струва един годишен одит. По 4000 фирми? Между 16 и 20 милиона лева Да. съобщността на аудиторите ще загуби. Можем да успокоим всички, които преживяват за аудиторите, че със същите тия промени в закона на счетоводството влиза в силата и наречената нефинансова отчетност за по-големите предприятия, тия, които имат над 500 работника. И дет се вика Бог дал, Бог взел. Нали, те ще загубят някакви клиенти с съмнителна нужда за одит, а ще получат допълнителна работа при едни много по-сериозни клиенти. И защо те тогава, според вас, са толкова недоволни? Аз преди години, шегувайки се за Но вие сте със смъртната присъда, нали? Да, шегувайки се за смъртната присъда, тя дойде след една статия, която се казваше буквално, че аудиторите не си дават хайвера върху филийката с масло. Те филийка с масло си имат. При това дебело намазана с масло. Това не е проблем. Нали, те не си даваха хайвера и продължават да не си го дават. Друг е въпросът, че... Нормално хората си бранят бизнеса. Да, ама пък нашата работа е да облегчаваме бизнеса. Сега другата опашата измишльотина беше, ама вижте сега, ако се дигнат праговете, ние по този начин ще напомпаме сивата икономика. Значи, тук статистически това твърдение не издържа на нищо, защото всички държави, които имат включително и 10 милиона като праг, имат много по-нисък дял на сивата икономика от България. А иначе има други изследвания, които ясно показват, че колкото повече административна тежест има, толкова повече расте сивата икономика.
Одита е от всякъде административна тежест. И Всичко, което е задължително. Общо взето е административна всички държави, айде да оставим Турция и Сърбия, но Гърция, Румъния и целият Европейски съюз имат по-ниска сива икономика и значително по-високи прагове за одит. Сега на всичкото отгоре, в дадения случай беше направен много неудачен опит да се продават на кръставичар краставици, защото АИКБ, знаете, че вече повече от 10 години мери с един композитен индекс сивата икономика и всяка година ние даваме информация какъв е дела на сивата икономика и отлично знаем, че той намалява, но намалява, да речем, всяка година с по 1%. И че вари го, печи го 1/3 от икономиката си остава сива, въпреки че аудитират едва ли не и начинаещите бизнеси. Така че... Тоест не е това ключа, който... Изобщо това не е ключа. Ключа е на съвсем друго място. Ние всяка година, знаете, раздаваме едни награди икономиката на светло. Аз даже имам такава. Да. Благодаря. И тази награда се дава на институции, на законодатели, на журналисти, които нещо са допринесли видимо за борбата с сивата икономика. Там е ключа. Когато се предприемат, ние сме подкрепили непопулярни мерки, свързани с различни дейности на Министерство на финансите, на НАП и на... Добре. Промените в закона за счетоводството кога влизат в сила? Вече промените са в сила и тук не мога да не отбележа с известна доза злоба, че закона за счетоводство, измененията и допълненията в него бяха обнародвани в Държавен вестник след други закони, които бяха приети след него. Значи не е никаква тайна, че по всички азимути беше упражнен чудовищен натиск, включително върху държавния глава. Чудовищен натиск върху държавния глава за пазар в размер на 15-20 милиона. Сериозно ли? Да, развием си думата назад. Не чудовищен натиск, но силен и настоятелен натиск. Държавният глава е помислил и е взел, според мен, разумно решение да не удовлетвори претенциите на аудиторската гилдия и в крайна сметка законът е обнародван. Мисля, че онзи ден в Държавен вестник. Супер. На печелившите честито, на губещите да не страдат, защото те имат отворен голям нов пазар. Те трябва да аудитират едно нещо съвсем много крайно непознато на фирмите, те наречената нефинансова отчетност. И едното и другото идват от европейски директиви, така че няма какво повече да се заяждаме едни с други. Добре. Да считам ли, че можем да теглим чертата под тая тема и че сме на чисто по отношение на това, което се разбрахме да не наричаме точно право на отговор? Моя призив към срещната страна е случай приключен, забравете, а те, ако са на друго мнение, вече свободни хора са в свободна държава живеем. Така, да поговорим за геополитика малко. Поговорим. Как, понеже вие следите енергетика и следите украинската война, разбира се, и Каспийския басейн, това навлизане на украинците в руска територия и този газоразпределителен център Суджа променят първо геометрията на войната и второ как това нещо ще се отрази на идващата в Европа зима. Имам предвид, разбира се, и потенциалния недостиг на електричество, ако се окаже, че зимата е по-студена от предишната, да кажем. Европа е подготвена за тази зима. Сега тук вече аз не говоря в качеството си на АИКБ. Служител на АИКБ. Говорите в качеството си на Блекси и Каспия. АИКБ не е изказвала позиция по Курската операция на въоръжените сили на Украйна. Аз тук ще говоря в лично качество, като това, че ръковода лабораторията е някакъв сертификат, че
имам някакво отношение към проблема. Именно. Аз затова така внимателно изборих и двете. С риск да се изложа, аз до този момент не съм чул да има намаляване на газовия поток, който минава през Шуджа за Европа. Сега трябва да сме наясно. Този поток обслужва държави като Словакия, Унгария, до някъде Австрия. Разбира се, на база на този поток могат да се правят и разни такива слапови сделки, но това са второстепенни неща. Сега сами разбирате, че украинците, бидейки много храбри на бойното поле, са иначе доста предпазливи във външно-политически план. Те и без той си имат проблем в лицето на Орбан. Без той си имат проблем в лицето на Фицо. И едва ли те биха решили точно на тях да спрат газ. Едно уточнение. Точно този газ, който стига до Орбан и до Фицо, той през нашите тръби ли минава? Не. Трасето е друго. Друго е трасето. Нашия газ е преди всичко за Сърбия. А виждате, че и Сърбия, уж свещен геополитически съюзник на Русия, побърза да се възползва от добрината на Европейския съюз. Европейския съюз плати интерконектора София-Ниш и вече Сърбия купува и азербайджански газ през България. Аз не знам също така и да е спряло измерването, защото проблема е в тази точка, където влязаха украинските войски, е, че там е газоизмервателната станция, която мери потока от флуиди, които текат към държави от Централна и Югоизточна Европа. Значи няма данни нито да е спрял газовия поток, нито данни да е спряло измерването. Тоест, украинците са в положението, ако искат, могат да го вратнат този кран. Той им е в ръцете, но те не предприемат за сега такива действия. И едва ли целта на операцията е била да се спре газа, който Русия изнася за Европа. По-интересен е въпросът в крайна сметка каква цел се проведе тази операция. Там има и ядрена централа. Тя не е достигната още от украинските войски. Да, очевидно целта е да има някаква реципрочност. Ако имате преди това, че руснаците, най-меко казано, се държат неадекватно около Запорожката АЕЦ, украинците действително биха имали такъв мотив. Сега дали ще успеят да стигнат до нея или не, ще покажат действията на бойното поле. Но това, което стана, според мен на първо място казва на света: хубаво, вие оказвате върху нас натиск да преговаряме, защото обществена тайна, че от всякакви посоки, от Китай, от Индия, от разни среди в западния свят, идват послания: хайде бе, седнете и се разберете. Ако беше лесно да се разберат, може би да са се разбрали вече, но първо ситуацията е изключително неподходяща за разбиране в момента. И второ, положението е такова, че Русия държи 20% от територията на Украйна и влиза в преговорите от тая позиция. Значи за украинците, независимо, че завладяната територия в Курска област, при целия блясък на тая операция, не е 20% от руската територия, все пак имат някакъв разменен кос. По-добра база за преговори, когато се стигне до такива. При всяко положение това не е без значение. Още повече, че в чисто исторически план, във времената около създаването на СССР и функционирането на СССР, има разни промени на границата между РСФСР и Украйна в Курска област. Не такива драстични като сега. Сега ситуацията, ако не беше война и не беше такава трагедия, би звучала даже малко забавно, защото се разпространява в интернет една карта,
която се казва Карта на държавите, които са окупирали територия на ядрена сила след 1945 година. И на карта целият свят е бял и само Украйна е в кафяв. Това е единственият прецедент. Но... Другата очевидна полза е, че изтеглят сили от бойното поле на украинска територия, за да защитават руснаците Курска област. Да, безспорно, това е тактически въпрос, но тук трябва да кажем, че от гледна точка на президента Зеленски, който знаете, че аз никога не съм успестявал критиките още от 19-та година, от гледна точка на президента Зеленски, това е един страшен актив във вътрешно-политически план. Защото след отстраняването на най-популярния човек в Украйна, генерал Залужни, някой все пак трябва да покаже на обществото, че войната не е толкова безнадежна. И ето на обществото беше показано едно стремително настъпление, по-успешно от Херсонското. Неочаквано, изненадващо, нали, просто красива операция. Тоест, не е абсолютно никаква тайна, че хората в Украйна, огромното мнозинство от населението е много силно патриотично настроено, но умората си умора. Докато се обърнем, ще стане трета година пълна, в която Украйна воюва срещу държава, която има, да речеме, 3,5 пъти по-голямо население. Да не говорим за площ. И очевидно е, че трябва по някакъв начин да се повдигне моралния дух на населението, а моралният дух се подига само един начин. С победа на бойното поле. Добре, ако оставим, доколкото е възможно, украинската война на страна, чисто енергийно, чисто електрически, ресурсно и като капацитет, какво очаквате да стане зимата? Визирам коментари, свързани с това, че България спря работа Марица изток 3, американската едната. Значи аз не... При пиково търсене на енергия... Че първо, аз не искам да влизам в ролята на ръководител на електроенергийния системен оператор. Аз мисля, че много по-компетентни хора от мене отдавна са си направили сметката. В крайна сметка в България... Че няма да има проблем. В България все пак има и тъй наречения студен резерв. Дори да предположим, че Марица изток 3 няма да мръдне от мястото си, няма да проработи, няма да произведе 1 киловат ток и т.н. Тя би могла, ако се наложи, да мръдне. Нали? Не, имаме, значи, години наред хората възприемаха студения резерв само като Делавер. Нали? Не, че няма поводи да го възприемат като Делавер. Тя е свързана с конкретни имена на конкретни хора и конкретни централи. Но така или иначе ТЕЦ Варна е втория по големина ТЕЦ в България. Той е със статут на студен резерв, може да заработи всеки един момент и да покрие нуждите, дефицити. Аз разбирам, че има безпокойство във връзка с ремонтите в АЕЦ Козлодуй, но и там също работят съвсем неглупави хора и смятам, че те ще вземат необходимите мерки. Така че спомнете си фактически годината, когато беше пуснат в експлоатация интерконектора, имаше милион прогнози, заплахи, верени и кълнения, че ние ще останем без природен газ и ще видим ние сега, нали, след като не слушаме големия брат от северозапад. И по някакъв чудодеен начин интерконектора беше пуснат в експлоатация точно в първия ден на отоплителния сезон. Кой е големия брат от северозапада? Да не искате да кажете североизтока. Североизтока. На северозапад ние имаме много брати. Ма не толкова големи. Но не толкова големи и не толкова безапелационни в претенциите си. Значи, даже се случи така, че благодарение на пускането на тъй наречения Южен газов коридор, в кулминацията на газовата криза, когато
всички се тръшкаха, нали, за слотове, където да костират корабите, които превозват течнен газ. И това споразумение с Турция, което имаме с ботаж. Република Италия в този момент, която е държава, която няма добив и на 1 литър собствен природен газ, благодарение на Южния газов коридор се яви в ролята на нетен износител. Така че всеки проблем си има разрешение. Въпросът е дали са взети на време необходимите мерки. Добре. Благодаря много за анализа, който направихте. Тук слагаме точката. Пазете се, бъдете здрави, желая успех и до скорошни нови срещи, надявам се. Благодаря и нека и нашите зрители бъдат здрави и оптимисти. Дай Боже. Доцент доктор Теодор Дечев, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. И останете с програмата на Bloomberg TV България.